Ситуацията се случи както се карах, набирах телефона. Купона почна в София, а свърши в Банско. Ма ще приключи в Дупница. Имам в Банско много важни срещи делови. Искам да приключа този въпрос, това недоразумение тук веднага и да си хвана едно такси, drink and drive. Този автомобил да остава тук, той не е мой дори. Не е мой дори. Не е мой дори. Този автомобил не е мой дори. Моля? Какво каза? Този автомобил не е мой дори. Не е мой дори. Не е мой дори. Светват топовите. Знаеш какво правя? Карам света, газе фаровите за по 20 секунди. Правя ги луди, различни те се обръщат през таван. Затова ти казвам, че истинският Джейсън Стейтъм няма се ебаш. Аз съм най-добре. Никога не съм фащан с кола. Бягал съм дори с жгула комби. И се започва акция Респект. Тежки нокаутен. Тежки нокаутен. Тежки нокаутен. Аз съм готов да умра, но не и да спра. Тежки нокаутен. Тежки нокаутен. Тежки нокаутен. Искаш да ме направиш камериер? Давай, мы приехали, до свидания, до свидания, до свидания, давай, братан, сейчас пошел нахуями, блядь, у него нет сигареты, сука, ты сдохнешь, сволочь, нахуями, блядь, нахуями, блядь, нахуями, блядь, пошел нахуями, блядь. Alhamdulillah. Kekto. Kekto. И амфетамини яко.